Днес предаваме тази страхотна Шкода Октавия 1.6 дизел Edition, брутално червена. Предаваме на Георги Кирков. Честито! Защо се спря точно на Шкода Октавия дизел? Ами първо се спрях на друг модел. Бях се спрял на Opel Insignia, но благодарение на компетентното мнение на господин Витанов си промених становището и се спрях на Шкода Октавия, понеже те са много здрави, много икономични и сравнително ефтини за поддръжка. Сигурна съм, че тази промяна в решението ще си заслужава. А как така решихте да се доверите на Seven Cars? Доверих се на вас благодарение на това, че в интернет видях много ваши клипове, видях много доволни ваши клиенти и благодарение на младия екип, който виждам, че работи с много голям ентусиазъм, се доверих на вас. Много благодарим. Бихте ли ни препоръчали на ваши близки и познати? Да, разбира се. Много се радвам. А ти ми кажи, тази кола разбрах, че ти харесва, обаче коя е любимата ти кола? БМВ. Кое е БМВ? Петичка. Айде пожелавам ти едно